И здравейте хора, в днешното видео ние ще играем Fortnite OG новия сезон с този път и с Рами. Майя Модели, кажи нещо. Здравейте хора! За отново пак с дъвката. Да, здравейте. То път имам voice chat. И добре, хайде да почнем. Айде, главно трябва да скачаме! Пасане. Ние винаги. Между този глайдер, който е на OG-то, хора да знаете, той се взима, като направите win, ако не сте го взели. За тези, които не знаете. Той е тъпът, така че. Да обича, много. Кое е? Така, да знаете, хора... Тук някъде има чест. Да не забравяйте да скъпите лайк бутона, subscribe бутона и всичките бутони. И да пишете видеото с приятели, и дори ако трябва да се Ай, просто го шерни. Да. Защо аз нищо не намирам? Защото в това OG няма никакви. Между това оли път имам такова, но нямам помпа. Аз имам само едно оръжие. Хора да знаете, днеска ще снимам две видеа. Хора, тук леко ви излагах, защото няма да снимам две. На бронз сила и там каквото беше турнир. Да, турнир ще има пак. Ще гледаме на него. Когато... Ние ще качваме и на турнир, така че... Хора, не знам, дали Боян ви е казал, но един път, докато... Малко е го... Те тъпи пилета, не иска да мъкнат. Добре, като играхме един турнир, събрахме 100 точки и на следващия ден ни дадоха едно чедърчето. Това беше представка след сезон 4. И ни даде един столичен турнир. И няколко срам 120 точки. Опа, yes! Ма беше много гадно. Човек! Хора беше много гадно, защото хората там бяха много добри, защото пак не изглеждам всичките ми толкова. Сой хора, но войса ми е малко разлено. Те се казва бронз сила, може да влезе и имаш един Аз имам две еднакви оръжия и една помпа. Аз нямам помпа. Боям също има като мен, но явно нямаш. Ние с Иван отиваме да се тепаме. Шил. Ой, боя май да позата. Ей, там има един. Къде е това? Кой ми иска това? Опа! Отбих го! Обих го! О, там ми е аптечката. Съм на 30. Ма че стигам Иван? Не знам. Иван, колко си? На 71. О, боже. Боля, колко ти дни, Иван? Защото той е на по-малко. Боян, тук вътре! Боля! А, да. Човек.
Аз се запкам въпрос. Аха. Нашия ме дига. Ей, там са! Нашия ме дига. И вън. Ей, тук са. Излизам отстрани. Юзерото! Нали? Да. Убий го. Чакай, помпата. Иван, вземи помпата, че ти нямаш. Или вече Не бе, имаш. нямам. А, добре. Аз нямам. Там са. О, дано да са слаби все пак. Ето, там има. Там са. Ето там. Къде се зад стена? Не. Майко, как ще ги срепа? Човек! Тука! Майка ми става. Върнам съм под тебе. О, Бояна, ще ме дигнеш ли? За да ти помогна. Бояна, дигни ме. Дай ми А, добре. Бояна, дигни ме, че съм на 99. Добре. Иван, не, ще да дига Иван. Хора, видяхте ли вече дето ги предвижда? Това е много класно, много. Само дето това е добре. Ето хилото добре супер. Човек, Нали? дай ми патрон за снайпер, стави ми още двама. Дай ми патрон за снайпер, стави ми ги. Аз не. Ай, да. То е ясно. О, не, аз съм една ще. А, не, само аз съм. А, не, Ива. Нали? Удари го! Дигни ме, Ботко. Дай ми патрон за снайпер, моля. Нямам бе. Ай, това за снайпер ли е това? Чакай, аз ще дигам дългия. Дай ми ги. Не мисля. Бояна, дай ми тези патрони да ти дадох. Не мога, тя аз не взех. О, майко. Бояна, Бояна, тука. Тук защо се толкова? Аре, бе, Майя! Давай. Дай. а че, ето. Давай. Маша ще. Мама, може пари. Защо всички дойдоха тук? Не знам. Наша още те бъл помпа. Взема, знаете ли къде? Не трябва да бягаме от зъм. Да, и това е много бързо, аз съм само един бандаж. Аз имам 4. Боне, да знаеш, че някъде се бият. Така че не е много хубаво да ходим да се бият. Защото ще ни фане зоната, докато се бием. Но те може би са в кръга, не знам. Трябва да внимавам да не. Там се те. Чакай. Тук. Оп.
Тук някъде има чест. Да, и аз не знам. О, ето го. О, не хубави хил. Абе, Бояна, на този сезон ще има ли някакъв интересен лайф евент или не да има? Аз ще го приготвя кацам на малко. Може би. Ако случайно има такъв... Не мога. Все пак да разбира. Да, но ако има такъв турнир, ако има такъв лайф евент, може и по него да го качим малко. Не са. Чай, аз искам тук отгоре да ги... Там са! Ей, И аз качил се. Не, няма никой. Имам. Там ли са? Да, измисля си. Аз имам самолет там. И аз. Аз стрелям просто. О, 16! И много съм зле. Той само се крие, аз не го взема. Не, има един на свобода. Има един на свобода. Да, виждам го! 16. Знам, аз не го се тъквам за... Ще му щупа стената. Да, тук е от едната. Ма той вече е извън стената. Не, той защо трябва да движи също. What the fuck? Бих го един. Добре да слизаме. Да, ела май. Чакай се. Отзорно там. По-добре бяга. Ама защо ги вземе? Чай малко, че я се бил. Давай на газ. Ух, Тет. Браво, бе. Бойна, ти колко кила имаш? нашия се бие. Аз имам 4. Нашия, там нашия. Браво, той го уби. Ама кой ще ви фане зоната? Бягам аз. И аз. Аз почти съм в кръга. Ай, чакайте много, чакай много назад. Аз ще скрия в и тази каштурка на марка ми. Аз имам гранени пламча. Хора, ще те дам контакта дали ви кефи новия сезон на Оджито. Мен лично много ме кефи за новата Оджито Дубайка и Леджендърията. Преди нямаше Леджендърията. Не, имаше, но само Асталкрафа. Но сега вече Дубайка и Леджендърията. В чаптър едно момент се паднали лав скар или убих някой с Legendary Scar, дето имаше. Аз го убих. Имаше някакъв дет беше с Legendary Scar, аз го убих с сива емки. И той имаше два да. Човек. Не, аз това бях сам. Не знам вчера. Барта, чо, тука... Той ще ми се. Тук има един още. О, беше мой килчет, аз го бях целила. Ама лата ми ме си убия някакъв друг. Значи тогава... Да! Аз мисля, С някакъв... че си с зад. Аз една... Имам и коронка вече. Имам и коронка, what the fuck? Аз нямам. Той ще ме бяга. Не, искам да убия човек. Да го убия. Давай си.
Аре, там се спресна, чакай ме. Нагоре, нагоре. Ами, ние сме Иван, имаш така помпа? Абе, трябва да ти патрони за помпа, че аз съм дет с Аз имам ракет, обаче не лов с 12 ракети. Ето ги! Чакай, искам да ги гълна. Имам да ги... Ще ходя да ги гълна. Дайте патрони за помпа! Патрони за помпа! Аре, бе, бате! Аз бях ли сега? Гледай си. Аз ще ги бия само в семката. Ето ме! Ето ме! Ето са! Има един тука. Колко е екипа? Но аз не е много хубаво да ме влизам, защото аз нямам помпа. Ама Иван, аз ти бях махнал, ама ти не я се. Аз нямам патрони за помпа, де. Така кажи. Не го знам. Ето тук долу под стълбите, май. Да! Убит! Къде е другия? Аз ще му използвам такса. Още ракети, пак имам 12 ракети. Хора, бързо гледайте се, ако искате да направим диктор. Ето го, тук е. Ако те убием, ще убием. Биваксон! И кой е това беше?